букви на славянските народи в стари времена дали Кирил и Методий златни букви и писмена. Те ни дали светлината, пазили ни от беда, пишат с тях и днес децата българин и свобода. Значението на делото на двамата братя най-ярко можем да открием в произведението на черноризец Храбър за буквите. Авторът с чувство на заслужена гордост разкрива величието на тяхното дело и неговото въздействие върху нас, кара ни да изпитваме гордост и дори чувство на превъзходство над останалите славянски народи. Докато гръцката азбука е създадена за много години от много мъже, то славянската е създадена за кратко време от двамата свети братя. По този начин старобългарският писател акцентува върху делото на двамата братя и създава чувство за национална гордост.